18 участници в тази възраст за Купа Петър Попадинов. Ето сега верната част. Финал за Симона. 44-64 стопки. Те са първи за сега. Да. Стартира Данаилова Сияна Витошевски. Тя е отгоре вече. Тя вече финал пустила. Нали? Финал и за нея. 52 номер, 52 секунди постига 49 стопки. 53-ти Вукадинова Ева, Рилски скил. Ето е Ева. Кара доста устремно. Въртнете се малко по-назад. Финал. 40 секунди, 27 стопки. За сега най-добро постижение.